Юху! Здравейте, любими! Естествено, винаги ми се случва нещо екстравагантно. Аз съм хаштаг Ева, хаштаг Кипа отново и отивам на рожден ден на Маргарет. Тя днес празнува, 20 февруари, става на 26, 26, но аз му казвам 26. Просто е по-забавно. Ще ви взема с мен, за да ви покажа къде работи, с какво ще ни почерпи, как ще се забавляваме. И така, останете. Ето е и Маргарет, дами и господа. Познавате я от преди от моите влогове. Колко години направихме всъщност вече приятелство? 18. Много! Имаме пълнолетие вече. Да. Така, това е нейният скромен подарък. И този също. Вижте какво съм ми подарила. О, много интересен цвят. Не мога да го определя, но ми харесва. Добре. Значи, като гледам тук много почерпки, къде отиваме сега? Отиваме в сватбен център My Wedding София. Знаете този сватбен център, защото нося роклята в Вали. Ще намерите линк по-долу към песента. Да. Обичам те, Твенти. И аз. 26. С цялото си сърце. Благодаря, Твенти. Кой ти звъни, я дойде? Ало! Е, това е истинска приятелка. Рожденичката, здраве! Ела сега да видиш, ще ти отворя подарък. Бързо! Мисля, че ще трябва... Жутем? Това ли пише? Жутем пише! Мега добри! Подарък от кръстницата, който подарям няколко дни преди това, но е оставен в сватбения салон, за да не го видиш, нали? Да. Виждане е хубаво. Да. Опа! Това е някакво бижу. Това е наследствено колие. Уау! Къде отиваме, Маргарет? Ателие покани. Леле, как бърза! Погледнете я, моята супер бърза приятелка. Юху! Здравейте! Ето тук се изобретяват супер сладки покани, сега ще ви покажа. Има за всякакъв повод да са ви познати тези дървени работи. Винаги много съм харесвала такива сладурски неща. Ето Ралица и Стоян. Може да е за сватба, за бал, за рожден ден. Просто любовен подарък, за да се радвате близък човек. Ето как се изобратяват и празнични шишенца. Декопаж. На живо с лекота. Декопаж. Ето едно готово имаме. Клуб за народни хора, страхотно е. Какво правите вие, мадам? Хапчка. От любимите ми любовни. Покана? Да, покана. Да се чувствам ли поканена? Там и лека работа, страхотни сте. Благодаря. Много вкусна поричка. Какво има? Дай ми малко съдействие сега, окажи ми. Като изям баничката, мога да се съдействам много добре. По принцип, за тук трябва да се правят промишлени количества. Макви. Подуших тортата. Идва. Смешно. Уникална торта. Уникална. Френска, селска. Това е като си с много момичета. Ти 20. 20 приятелки. Юху! Има страхотна детска колекция, между другото. От супер сладки роклички. Може да разгледате всякакви цветове.
за всякакви принцеси. Не знам дали това място ви е познато, но тук, на тази сцена, снимахме фотосесията за най-новата им колекция от Абитуриентски рокли 2019. Вие имате ли намерение скоро да се жените? Или ако има абитуриенти от вас, пишете ми отдолу в коментарите. Избрахте ли си вече рокля? Денс, денс, мама, пата! Сватбен център My Wedding и сексапилните му работнички! Момент за реклама. На косата ми. Профилите на татко Теди Георгиев ще намерите отдолу. Последвайте го! Жалко, че звъни на Марги да й честити рождения ден. Но аз ще я изненадам и ще изгледаме. Как се дигаме око? О, Галче! Юху! Къде е? Познавам този глас. Ето я! Юху! Петит рожден ден, мила Марги. Благодаря. Жива и здрава, красива, успешна. Все така добра приятелка на Евчето, за което ти благодаря допълнително. Благодаря. Най-готиното гадже, за което си мечтаеш. Айде, дай Боже! Дай Боже и да сме щастливи всички заедно, да се радваме на живота. Е, това е дано. Пожелание. Страхотно пожелание, Галче, благодаря ти. Обичам те, ще пиеме винце скоро. О, да, да, задължително. И аз много те обичам, но много те целувам. Съвсем пълнолетна, вече... Абсолютно. Да. Айде, весело празнуване. Благодаря ти, Галче. Мерси, Галче, обичаме те. Чао! Чао! Соко изпачката! Хаштаг кифо прави хаштаг фреш! Веган свят! Добре дошли! Грейпфрут и портокал! Свежест за цял живот! Здрав дух, здраво тяло! Давай, Евчо! Супер професионално! Правя салата! Това е правене на салата. На веган салата, ето, дами и господа, айсбергче. Накъсвате измито хубаво и слагате за рождения ден на Марги. Евчето специално готви. Много ясно. Краставицата е следващата. Сега ще я нарежа аз, както само аз и знам. И има и чери домати. Е, велико. Една от най-вкусните салати ще стане. И има още една, която... А това е най-любимата на Ева, направена от Маги. И така, вече сме в домът на Еви, след малко ще ви го представя. Тук до мен седи един съученик на Маги, на рожденичката, това е Марти. Виждали сте приятно го и преди в мои видеа. Как си, Марти? Много добре. Хъпни си бомбонче, много ми харесаха между другото. На мен също. Ти ги изядох вече добре. Всичките, но така здравето на Марги. Да, не. Чакай. Не. Много яко, нали? Много яко. В плоча. Марти. Обичам, да. И аз обичам. Извинявам. Ще станах на 26 официално. Много се радвам, че съм обградена от най-любимите ми хора. Евчето, Мартинчо, най-близките ми приятели. На здраве! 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 Си жива и здрава. Все така лъчезарно детенце. На здраве! Надявам се да ти хареса, защото обиколих много. Виж първо какво е. Благодаря, няма си нужда. Не, имаше, имаше. И от нас има още нещо, обаче и после за десерт. Yes! Обожавам, това ще и за мен. Значи... Какво сега ще видите ли? Това е какво добиме най... Там е една от любимите игри. Благодарение на Еви. Много благодаря за подаръка. Еви, дами и господа, един от най-близките приятели на Маги. Дай бе, че! Давай! Дай към вратата! Дай му! Страшно. И без това е за смяна. С една такава бутилка щупихме върха на един нож, две отверки и накрая кирбушона. С приключото! Обичам ви да знаят. Не, тя що ме коркова няма. Юху! Супер си! Юху! Happy birthday to you!
Happy birthday, dear Margaret. Happy birthday to you. Я как ги духна. Много добре се представи, браво, Маргарет. Да си жива и здрава. Благодаря. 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 Happy birthday, happy birthday! Листата запълни с любов, любов като мали скрам. Като нежни красиви цветя, гората е пълна с листа. Маги трябва да ви даде насоки към изображенията, които сте, които отговарят на, на синьото. Нищо не знам. И да отгадна. Е, ми да, ти продължай да снимаш. Ай, но рок наистина играе в някакви супер хипер. Всичко води към това. Тия са от нашите. Не, трябва да познаеш прямо моите масоки. Гаранция. А творчеството на музиката е върхъл на игра. О, хаштаг кифла. Е, не, това е моята игра тотално. Миленка, дами и господа, сама футбол. Ние сме с Марти Джи, ето ни двамата. Винаги футбол заедно. Винаги футбол. Много ясно. Няма никаква представа как се играе тази игра. Нищо не разбрахме от обяснението. Пълен шок. Сега ще експериментираме просто. Природа 5. Природа 5. Любни плесни. 6 палми има на главата си, иначе не е тя. Охлюв и той е част от природата, mm-hmm. състезател. Дърво с НЛО забито яко. Mm-hmm. Не е то, според мен. Има някаква торта отзад. Кипа, вудо, куко, светопа, Холивуд, затвор, сватба, музика, тостер с мишка, 5 момчета. Еднорог, сиренце. Дървото казваме. Спечелихме. Имате още 4 картинки. За природа 5! Еми да, природа обединява. Природата е насоката и колко карти от тук да търсим. Това не е природа, защото това е кифа, сериала ми. Това не е природа, защото това е вудо, това са магии. Това не е природа, светофара и той един е тъжен излязал е. Това не е природа, това си е космос, това с други измерения. Това не е природа, това са измишлени, тук са направили. Питвам се да обединя две в едно, обаче няма да ми се получи. Това ми е една от любимите песни. Труд едно. Браво, Марк. А? Спечели? Ами аз ти казах още първи път. Ама, нали аз също ти го казах? Имаш ли ми доверие? Да. Да, благодаря ти. Еее, браво, мило! Ми ние победихме така, като гледам чай да покажа на хората. Ние сме с много силен напред пред синия отбор, които вече са замислени на тортата. Добре, ваше. Това е лова също. И да, ясно за него. Звукови ефекти Ева Георгиева. Ай, за мишката сме. Mm-hmm. Айде, мишката и тя е овал. Айде, кризнахте дървото. Финал! Спечелихме! Да! Каква честна игра! Първата ни победа! Плюни, плесни! Благодарим ви! Добра игра, момчета. Благодаря. Чичо, браво. Уйди ли сте как ще отговарят? Просто зачета. Кога ти за първи път координатор с някакво what the fuck? О, добре. Маш пълната свобода. Пълната свобода да импровизирам. Да. Това много добре ми се получава. Аз си съм първа. Не, като, те са първа. Като, най-вече си... Аз ще ходя да измия чините. Ако той запиши, какво правим? А, трябва, че гледам това... Трябва да отговарят. Та никой? Добре. Е, тук има ни лампи си. А, да, фак. Значи, значи си. Сините. О, душите моя. Цялата ми стратегия за мина на кино. Добре, сигурно. Всъщност най-важното от целият ден беше, че аз победих два пъти. Веднъж в отборна игра, всъщност и двата пъти беше отборно, но втория път бях лидер на отбора, което прави победата ми още по-голяма. И така много съм щастлива, прибирам се. Няма да ви казвам колко часа, но трябва да лягам да спя, защото ме очакват много готини работи. И така...